Не посягай, че да те ударя една чанта, чули? Кой тая бал той? Кой тая бал той да се направи? Ти май ба, кой да май бе? Чули? Оу, такъв, Давай, да те боксирам. Уличен боксер, истински мъжкар. Малко странно е, нали, да обичам. Той казва, че е бил интимен с вас, но е използвал предпазни средства. Не е използвал, ден и нощ правеше секс. Точно като нощ и ден, ти си близо до мен, но не можем ни за момент с тебе да се съберем. По-лъжиш. Лъжа, само лъжа, любовта е била измама, игра и сълата, нямаш право на това. Мръснико, на целия град се направил деца. Децата на теб се кръстих, друго повече не питай. И тук дойде и прави стриптиз. О, стриптиз правиш, така си малко. Това не е песен, а стриптиз. Правя само за те този стриптиз. За това намали светлината, а сега откусни се дивата. Ей, вика, аз как ще бия. Помниш ли? Помниш ли ти, помниш ли ти, че всичко ти дава, лъжите прощава. Помниш ли ти? Още помня преди колко години. Още помня твоя поглед, още нощен той ме топли. Даже имаш и голямо куче тук. Голямо куче имаш и ти, едно черно куче. Няма да лъжиш. Дори да знам, че лъжеш, аз знам добре, знам, че ти ме лъжеш най-добре. Колко пари искате? 30 000 лева да ми даде. Ще ти взема всичките пари, ще те